Опа. Да си изберем някои пейчица. Или пък да имам на крепостта. Готино. Това са един гледка. Дошли на нашия пикник. Първо да снимем малко пейзажи. Така височината е стабилна, ама не се вижда добре на камерата. Ето там морето. Това насреща трябва да е Златните. По предположение. Просто някаква друга да е. Така е. Тъй като споменахме, че това е пикник, е редно да покажем асортимента. Естествено. Като за всеки фитнес паник трябва да е пълно зелен. Така най-удобни сандвичи, когато някакви се правят тук и ловищи. Не сме дорасли още за такива екстри. Може би другия път. Както споменахме, идваме в пълнозърнен хляб. Този клип е специален поздрав за софиянци, като ги призовавам и те да правят подобни пикници. Ако не другаде то на Витоша, има достатъчно места. Няма се снимаме да навидите мене. Така. Общо дето това е. Това е мястото. Широка поляна. Ходи се с коли, удобно е. Даже края на тази седмица замислям да дойде с голфа.